Бате, само една опашка трябва. Отзад ти казвам, снимаме втора серия на Хан Аспарух. Аз съм сигурен, че Хан Аспарух е бил по-като Бойко Борисов, само ти мога да го изиграеш. Разбирам защо сте избрали за спонсор на Димитровградския Ротари. Ба ти си сериозен? Добър вечер. Поздравявам ви с празника, поздравявам ви с делото, поздравявам ви с избора на заведение. Много е опасно в днешно време човек да ходи по заведения, така на непознати места. Едно заведение може да го познаеш по паркинга. Тук това само му липсва на това заведение. Както виждате, тук всичко е по конец. Те конци има, даже ви са до тавана. Това е специално измислено, ще ви обясним по-късно защо. Така с Киро и Кофе бехме огладнели една сутрин, отиваме в 10:30 да закусиме в едно заведение, не го познаваме, спираме, добре, че бехме с такси. Отпред една господица паркира на заден ход и там колата зад нея, минава напред, там колата пред нея, минава на заден, там колата зад нея. И аз с риск на живота си се приближавам, викам, госпожице, вие по слух ли паркирате? Тя излиза навънка, най-невъзмутимо, да заключва колата, вика, какво правим, като мъжете ме лъжат, че това е 25 см. Викам, обади се да нанесеме поправки в залията. Тебе за кофе имам предвид. Влизаме вътре, заведението, пристига сервитьор, един любезен, усмихнат. Какво ще обичате? Ние умрели от глад сутринта, 10:30, викаме 3 водки, 3 коли бързи. И аз така на мета викам, че братленци, моята чаша да е чиста. След малко той идва един любезен, усмихнат, вика, за кого беше чистата чаша? Как да е? Подминах го моментър, поръчахме си по една супичка, той ги носи, почвам да ям, гледам в моите има нещо. Бъркам с лъжиста, не мога го извада. Бъркам с ръка, вада, гледам слухов апарат. Викам, братле, на кой е този слухов апарат? Той, не ви разбрах. Викам сметката. И като никога хвърляме на око, да видим, така да проверим, висша форма на доверие. Гледам 3 водки, примерно 7,40, 3 коли 2,50, ако мине 6,20, 3 хлеб... Братленце, какво е това ако мине? Не мина! Тук, в това заведение, за това е избрано, това не може да се случи. Значи, тук специални дизайнери, тук тази, то не е като камера, ама така, нали, ето тия балони да са тук специално да виси. Това са консултации непрекъснато. Това боя, това всичкото е, колоните даже ги местат, вие не забелязвате, защото те визуално така ги бъдисват да не си личи. Сервитьорите, Веско ли се каже, как беше, гледам го с нож, вилица, лъжица и едно кончено стърчи от дюкяна. Викам, Веско, какво е това бе? Викат шефката тук, консултира се с тия специалистите, казаха, че най-много време губиме като падне прибор на земята, докато отиме до кухнята, го смениме, за да е доволен клиента. Вика, паде му вилицата, так заповядайте, паде му ночето, так заповядайте. Викам, бате, кончето. Също специалистите изчислиха, че много време губиме, като отиме до тоалетната, вика след това, докато миеме ръцете, затова сега вика само разкопчавам, кончето вадим и няма проблем. Викам, бате, а как го прибираш? За колегите, не знам, аз с лъжиците. Така че, поздравявам ви с избора. Гарантирам ви перфектно обслужване, добро настроение, както виждате и програмата. Аз лично много им се радвах на тези ентусиазирани млади хора, въпреки крехката им възраст, да стремят към професионализъм и вместо се занимава с глупости, се занимава с тези хубави неща. Поздравявам ви с делото, което вършите. Аз за малко да станем ротаряне също. Само, че не мога да запомним това шампаниера. Как беше, бе? Нелка, какво ти е званието, бе? Ай, говернер, дали ни живее, няма. Аз омбудсман си го записвах един месец на едно лище, докато го ручим тия шампания, не мога да запомним. След това разбрах, че ако се включим, няма да лапаме, че да, ме викаме. И той ме покани не друг, Митко Димитров. То ние с Митко Димитров сме израснали заедно, бе. Вие не знаете ли, си бехме заедно, вие си мислите така, нали, случайни работи има от този живот. Няма нищо случайно. Митко винаги е бил много напред с езиците, с това.
отворени в бизнеса. На времето вика, Владе, дай бате, че бръмчиме на морето. Викам и те, аз там си работим сериозно. Викам, ани сънджета, манджета, това не ти трябва, бате. Ева, че правим фотоуслуги по плажа. Викам как? Вика, германци, 4 човека семейство, седни кап не имаш нужда. Чак сега го забелязах, не се личи. И аз то обичам. Вика 4 човека семейство, с децата си, идват, снимат се на морето, на Балчик, на двореца, на това, вика и се единия го нема окадър. Вика, ние че поеме, ще им искаме по 20 марки, дайте, че ви снимаме семейно, и като застанат, вземе фотоапарата, така мире, защото той знае немски, разбираш ли. Аз мога само да им го играем, че играме на филми, или са томи така. И минете малко назад, още 20 метра, така, и като стане 7-8 метра, газ! И на ден по 7-8 фотоапарата ватко и тук там е някоя видеокамерка. Е така, от фотоапарат на фотоапарат, с каква империя направи. Вие си мислите, че с музика. Нема случайни работи, бе. Даже, то му е любимия фотоапарат Инко, дето снима с него цял вечер. Само него не го козихме. И сега какво ви кажа,